Аз ще гласувам за политическа партия Приличие и преференция 101 за полковник Николай Марков. За капак господин полковник или подполковник Николай Марков се е обадил на Симон Милков да участва при него тая вечер или утре вечер, не знам. Той е човек, който аз заради него, заради тая идея, за да го вкарам в парламента, изтърпях всичките, продължавам да стърпя заплахи. Той човек, него го наричаше тулуп, свиня, всякак. Ще гласувам за Гриче. Гласувам за Комяк. Това е просто един избекяр, придружен от един сводник и от един шопар с кошовидна форма, чието разбиране за суверенитет и неговата независимост се опира до тъпите му анализи за колата на Надежда Михайлова и Нишки. И именно Надежда Михайлова е направила шопар такъв, виждате тези фин елеганс. Той ще ходи при него да разкрива многопластовата си организация. По-голям не съм виждал, не съм чувал. Аз казвам ви, цял живот съм бил в помията. Така помия аз не съм виждал. Никога не можеш да не мога мини през закъла, че това нещо се случва. Повярвайте, мисля, че и съм. Не може да си го... Той седи, добре ли, като тази организация се разделя, що иска пак да е председател? Но трябва да връща парите. Елементарник. Вече не съм. Пуснал сигнал не мен срещу партията. Защо не е председател на партията? Да. Защо не е вписан? Понеже той имаше едно събрание с 5 да сменим председателя, но няма кворум. Човека казва, аз се отказвам от партията. Отива и пуска не сигнал в прокуратурата за това, че той не е назначен за председател на партия от Славянето. Каква стратегия имаш ти, бе? Какви стратегии, какви учил той бил? Друго, излага, че пълни му, като ходи на лекции пълни, ходили по двама-трима и той не ходил. Обади ми се негова студентка и ми казва, господин Михайлов, понеже вие сте от групата, нали, гражданската организация, може ли да помолите полковник Марков, че не дига и не ми пише оценки? И ние не можем да вършим. И вика, тя каза тогава, знам, че той се сърди, че няма хора в лекциите, ама вика, аз и още двама ходим. Така, а той казва, ние сме пълни зали. На мен ми казва, имам лекции, еди този, аз отивам, стриктен съм. Днеска ми се обажда, момичето, звънявам 5 пъти и каза, господин Михайлов, аз понеже ви чувам, че няма хора в лекциите. Той полковника го няма. Ние, вика, го чакаме. Всеки път закъснява по 40 минути, вика. Той има 3 часа, 40 минути, по него чакаме. Ти такъв път, аз такъв патологичен лъжец не съм, не мога да се представя, хора. И що народ са ти вярвали. И още ти вярват. Нападат мене и Евелин. И всички дет гласувахме за тебе. Защото ти си там, бе. Ти си с костюма. Добре, че махна кръста. Той е човек. Дарин и той даде стихи да си го тика. Дарин, който си тя тука, който го посрещнах в Севастократор, 200 лева стаята на жена му, на детето му, го посрещнах като човек. Той дава интервю на Симотека, който не е журналист, отново е в парламента. И тези хора, които той насмачка, защото Дарин не го е плюл, но мен ме е плюл, му дават интервюта и Николай Марков му се е обадил, че ще му гостува. Човека, който заплашва семейството ми заради него. Естествено и заради цялата организация, но той е в парламента, бе, не е Вилин. Той отива при Симотека, бе. Вие представяте, че ще слоза на глец, бе. Да отиде да ма плюи мен и Вилин и нас, сламените хора. Ние сме сламени човечета за него вече. Аз по-нагъл тип в историята на България не съм чувал. Аз такова нещо... Няма думи, бе.